Здравейте, сладки! Както сте видяли от заглавието на клипа, днеска ще видите 5 вида момичета и техните любовни признания. Но преди да пристъпим към клипа, имам да ви кажа две неща. Първото нещо е, благодаря много на Happiness Boutique, който ми прати тези страхотни бижута, с които съм в момента. Говорим за това гирданче. Бижутата е много готино. Вижте как пада надолу. Тази гривна и тези обици. Сега естествено ще ви дам близки кадри, за да може да видите по-добре нещата. Ще оставя отдолу в описанието с сайта на Happiness Boutique. Ако решите да ги разглеждате, предстоят ви празници, а дори и да не са празници, може просто да поръчате на любимите си жени, на любимите си майки нещо, на най-добрите си приятелки, като цяло за всякакви поводи. Може просто да се възползвате. Има и промокод, който ще го пиша пак отдолу в описанието и може да се възползвате от офертите там, за да вземете нещо за подарък или като цяло за вас, ако ви хареса нещо. Второто нещо, което искам да кажа е: последвайте ме в Instagram, ако все още не сте го направили. Абонирайте се за канала ми, цъкнете камбанката и мисля, че трябва да спрем с говоренето и просто да продължаваме към клипа. Здравей, скъпи! Седни! Подготвих ни романтична вечеря, с която исках да ти кажа някои неща. Сготвих специално, купих страхотно вино, надявам се много да ти хареса. И много исках да ти кажа, че ти значиш много за мен от момента, в който те видях, аз се влюбих. Това беше любов от пръв поглед и обичам те. Адски много и се надявам и ти да изпитваш същото, защото като те видя и усмивката ми грева наистина. Не, по-добре не. Виж сега, трябва да ти кажа нещо. Исках да съм директна и да ти го кажа точно и ясно. Затова и те викнах в супер нормална обстановка, не примерно някъде на някакви вечери и такива неща. Въобще не. С две думи исках ти кажа, кефиш ме, много си готин, много ти харесвам и нали, ако искаш нещо да се получи между нас, кажи. Тук зависи само от теб, ако нали, искаш да сме заедно. Какво ще кажеш? Надявам се да не те стреснах, просто обичам да съм директна, дори малко по-грубо да съм. С две думи просто да си кажем нещата и да не се занимаваме, да няма лигащини като ми харесваш ли ме, аз много те харесвам и тем подобни на глупости. С две думи всичко се казва, искаш ли да сме заедно или не искаш. Примерно. Да, кажи дай защо ме извика тук да се видим. Било нещо спешно, казаха ми. Извинявай. Просто затъпим огледало и не мога да спра да се гледам. Да, харесваш ме, добре. Разбирам те, да. Сега просто като се гледам и някак си... нормално да ме харесваш, аз... В смисъл...
Не, че искам да съм самовлюбена, обаче по принцип не съм самовлюбена изобщо, между другото. Обаче... Нормално, разбирам те, наистина. И аз много се харесвам все пак. Леле, къщата ти е прекрасна наистина. Всичко е толкова хубаво. А тази кутийка сигурно е за мен. Много ти харесах още от началото. Само като ти видях колко си красив и поддържан и този Rolex и това Ферари. Наистина могат да се получат между нас нещата, аз съм сигурна. Хора, благодаря ви, че изгледахте това видео. Това бяха 5-те ситуации. Ако сте се препознали в някои от тях, може да ми напишете. Ако сте друг вид и вашите любовни признания са по-различни, може също така да споделите отдолу. Като цяло, благодаря на всички, които гледаха това видео. Ако ви е харесало, дайте по един лайк. Ако не сте гледали предишното ми видео, гледайте го, ще го има тук отстрани. Общо взето, до следващото видео.